бурното развитие на топлоенергийния баланс на България наложи изграждането на мощна електроцентрала на базата на въглищата от Бобовдолския минен басейн. Ефикасността на това решение особено ярко се почувства днес на фона на световната енергийна криза. ТЕЦ Бобов дол изцяло е проектиран от специалистите на Енергопроект. Те доказаха своята зрелост и висока квалификация, придобита от съвместната работа с съветските си колеги. Енергийният комплекс Бобов дол, обявен за първостепенен национален обект, има решаващо значение за нашата икономика. Въглищата от рудниците Бобов дол са икономически изгодни за производство на електроенергия. Те са нискокалорични, с голямо съдържание на пепел. За да се избегне транспортирането на 3 милиона тона въглища из страната, електроцентралата е проектирана в непосредствена близост до рудниците. Подаването на въглища към котлите на централата става с най-съвременна техника. С изграждането на хидровъзел Дяково се реши проблемът за водата, необходима за технологични нужди. Язовирът ще осигурява годишно до 20 милиона кубически метра вода. Ще снабдява с промишлена вода град Станке Димитров, ще напоява над 100 000 декара земя и ще създаде още един красив кът за отдих. Чрез специална помпена станция през месеците на пълноводие ще се взема вода от близката река Джерман. В неплодородната местност Сухото дере по транспортни ленти ще се натрупва огромно количество пепел. Централно и обединяващо звено на комплекса е топлоелектрическата централа. При нейното изграждане ще се направят около 1 милион и 300 хиляди кубически метра земни изкопи. Ще се извършат около 800 хиляди кубически метра насипи. С тази землена маса може да се изгради още един язовир Дяково. В стоманобетонните конструкции ще се вложат 10 000 тона бетонно желязо. За първи път у нас при най-сложни строителни условия. С една бетон помпа за смяна могат да се изтласкат на различни височини и положат 80 кубически метра бетон, което се равнява на 1300 колички. Или за една смяна, една помпа заменя тежкия труд на 30 бетонджии. Общо за централата ще се излее над 150 000 кубически метра бетон. Количество достатъчно за изграждането на 3000 апартамента или един град с население от 12 000 жители. Наред с монолитното изпълнение широко се използват и готовите елементи. Индустриалните методи увеличават производителността на труда и съкращават сроковете на строителството. По този начин е изградена турбинната зала, а фундаментите на турбините се изливат монолитно. Строителите и монтажниците изграждат сложни комбинирани конструкции от бетон и метал, като 200-метровия комин, най-високия на Балканския полуостров и най-големите охладителни кули, изграждани досега у нас.
С използването на крачещия кофраж се икономисва дефицитното у нас метално скеле. При строителството на тези уникални инженерни съоръжения, нашият строител утвърди голямото си професионално майсторство. Охлаждането на циркулационната вода с този вид кули предотвратява заливането на 6000 декара обработваема площ. Площ необходима за създаване на охладителни езера. Съвременната организация на строителство създава условия за правилен технологически порядък за изпълнение на строително-монтажните работи. За тази цел предварително се изградиха всички подземни комуникации, стабилна пътна и железопътна мрежа, оформиха се площадките на временното строителство и складовото стопанство. Осигури се необходимата товарно-разтоварна и транспортна техника. Новата организация оказа и възпитателно въздействие върху работниците и техническите ръководители. Специалните асансьори за едновременно извозване на 10-12 работника до строително-монтажните площадки на височина до 65 метра спестяват средно 60 минути на едно изкачване. До окончателното завършване на централата ще бъдат монтирани общо 66 000 тона метални конструкции, машини и машинни съоръжения. 9 пъти повече от теглото на метала, употребен за Айфеловата кула. Огромното количество метал се монтира и изглобява на много малка площ. Това изисква изключително точно да се изпълнят проектите, организацията и технологията на строително-монтажните работи. Още повече, че ТЕЦ Бобов дол се комплектува с най-разнообразни машини и съоръжения, доставени от почти всички страни, членки на Съвета за икономическа взаимопомощ и Югославия, ярък пример на икономическо сътрудничество между социалистическите страни. Приложена е в действие комплексната програма на СИФ в областта на интеграцията в производството. Много голям дял в съоръжаването на централата има българското машиностроене. То произведе всички транспортни ленти, голяма част от помпите, трансформаторите, машинните конструкции, 100-тонните мостови кранове и други. Турбинната зала се съоръжава с най-модерни машини, произведени в Съветския съюз и Полша. Монтажът се извършва от високо квалифицирани кадри, натрупали голям опит при изграждането на много наши енергийни обекти.
най-съвременни електрически съоръжения и апаратури ще се трансформира и разпределя електрическата енергия, крайният продукт на ТЕЦ Бобов дол. От тук тя ще се изпраща към консуматорите по цялата страна, най-вече към нашата столица. Връзката между електрическите съоръжения и апаратури се осъществява чрез силови и контролни кабели. Общата им дължина е 1000 км или разстоянието София-Варна и обратно. Дистанционното и автоматичното управление и контрол на сложните технологични процеси на котлите и турбоагрегатите ще се извършва от една централна командна зала. За да се намалят топлинните загуби до минимум, още при проектирането се взеха мерки за качествено изпълнение на топлоизолацията. За пръв път в нашето топлоенергийно строителство се приложи алуминиевата облицовка върху изолацията. Постигна се голяма трайност и красота. Външното и вътрешното оформление на целия комплекс е подчинено на изискванията на ергономията и промишлената естетика. Това е голямо постижение за нашата архитектурна мисъл. Архитектурният проект на ТЕЦ Бобов дол получи национална награда и сребърния плакет Кольо Фичето. В цялостното изграждане на централата са употребени тръби с най-различни размери и дебелина за ниско и високо налягане, както и за други нужди. Общо 1 милион и 300 хиляди метра или приблизително разстоянието от София до Виена. След окончателното пускане на мощностите, ТЕЦ Бобов дол ще бъде една от най-големите топлоелектрически централи на Балканския полуостров, гигант на енергийното строителство на шестата петилетка. Само една от турбините произвежда толкова електроенергия, колкото всички електроцентрали в България са произвеждали през 1952 година, а трите турбини могат да осигурят осветление на домовете на цяла България. България надмина по производство на електроенергия на глава от страни като Италия, Австрия и други. Концентрацията на такива големи мощности в условията на нашата страна е възможна благодарение на изградената у нас обща енергийна мрежа и свързването й с обединената енергийна система МИР на страните членки на СИВ. На картата на нашата страна затоптя още едно енергийно сърце, заблестя още едно енергийно слънце, чието лъчи ще доставят радост във всеки дом и в цялата страна.